Дами и господа, програмата на ансамбъл Вълнели ще продължи. Но не е тайна за никой, че ние сме най-топлата и сърдечна публика в цяла България, нали? Сега ще помоля за вашите топли аплодисменти за най-малките участници в нашия фестивал, а те именно са от ансамбъл Вълнели. Те са на възраст от 6 до 9 години и наистина се нуждаят от нашите топли и бурни аплодисменти. Те ще ни представят танц от Пълнолунна Грузия. Нека им покажем, че при нас топлината, обичта, човечността и сърдечността не са ни никак чужди. Дами и господа, децата на ансамбъл Вълнели! We'll be right back.
ansambal Volneri Gruzija.